अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। इस वक्त मैं हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु की बयान फरमूदा बाज़ बातें बयान करूंगा। Днес пак ще говоря темата за Хазрат Муслим Мауд, за втория халиф след обещания Месия, който темата е свързана с обещания Месия, основател на джамата Ахмедия. Ние много поучителни неща ще получиме, съвети ще получиме от днес. Днес ние пак да взимаме добри съвети от тези случки. Първата случка е от Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, или първите от таблиг, каква силна тръпка имаше в него и желание имаше, и как той желаеше, че неговия джамаат да проповядва за таблиг. И това, което болка е било за таблиг, за проповед, той искаше да гледа в членовете на джамата също това, същото желание за проповед, за таблиг. Затова мислите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, втория халиф е казали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам за проповед различни мисли, различен начин, постоянно е мислили, различни идеи са идвали. И той желаеше, че таблиг, проповед до кътчета на света да пристигне, да бъде разпространено учението на ислама в цял свят. Затова той желаеше, че така както една дреха, еднакви дрехи, когато човек да гледа, и затова аз трябва да се поправям моя характер също и моите дела също. Днес също трябва да имаме това, че дрехата не е толкова важна, но нашето състояние, нашия характер толкова да бъде различен от други, че всеки един да познае, да разбере, че ние сме ахмедици, ние сме по-различни от другите мусулмани, от другите хора. За облеклото говорихме, че Хазрат Муслим от втория халиф е казали, че един проповедник, един мубалиг, един мурабби, какви дрехи трябва да се облече. Той е казали, че за проповед това е задължително, че неговото лице, неговия образ трябва да бъде
като един праведен човек. Той е говорил за Худамул Ахмедия, организация за младежите от 15 до 40 години, че техния образ, техното лице трябва да прилича с един мусулман, да прилича като мусулман и затова неговите вие трябва да грижете за вашия брада и за вашите облекла. Ислам не ви пречи, че да носите красиви и чисти дрехи. Ислам не ви забранява, даже Ислам ви даде заповед, че вие трябва да поддържите външна чистота и да не доближавате до мръсотия, но трябва да не прекалявате в дрехите. Така също някои хора постоянно гледат дрехите, сакото да не е смачкано или прах да не. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, някои хора са дали подарък на него и той е обличал тези дрехи красиви, но никога не е обърнали внимание толкова сериозен начин, че постоянно да се чисти с четка или да се тупа, че да не има прах върху сакото. И той е казале, че не е забранено, че да се чисти сакото с четка, но да губи времето или само да се мисли върху дрехи, това не е нещо добро. Това не е прието в ислама, че постои. Има някои хора толкова голям комплекс, че аз съм гледал, съм срещнал, че някои, когато са поканени и плачат и казват, че ние нямаме как да отиваме на еди кое тържество, че нямаме дрехи хубави. Каквото дрехи има на човека, той трябва да облича и трябва да се срещне с хората с цялото доверие. Най-вече това има, че трябва да скриете голота и когато голота е вашия скрита или да оправдае човек, че аз нямам такъв сако или такива дрехи, това не е религия, това е света. Значи на джамат има, това е добър съвет и най-вече мубаллигин, който има проповедници, които са мураби, които са, те трябва да не се обръща толкова внимание към дрехата, че истинска целта да забравяте. Или има някои такива, които въобще не грижат за чистота, за дрехите. И това е чистота е част от вярата. И нето трябва да прекалявате към дрехите, не към толкова, бъдете на среда, на средно положение. Той е говорил една случка за проповед и е казале, че за проповед трябва да настоявате върху проповед. Той е отишъл на Дехли и е казале, че този път в Дехли, аз очудвах, че в Дехли хора са забървили и кога и съм отишъл, случайно съм идвал Дехли, всекакви хора са идвали да срещнат с мен и са спорвали с мен различни теми и никога не говориха нещо разумни темни. Той е казал, че аз много добре се помня, че аз бил съм малък и съм дошъл и съм бил при близките и един нашия братовчет е дошъл при нашата една далечна баба и майка ми, Амаджан също е била при него. И този братовчет е посочил към мене и попитали от баба, че кой е този момче. И тогава баба е казала, че той е на нейния син. И когато чуле на майка ми име, тогава казали какво шум ме дигнале баща ти, че хора казват, че той говори срещу ислама разни теми. Хазрат Муслим Мауд казали, че тогава съм бил малък, но да се притеснявам от неговите думи. Аз много добре се помня дискусия за смъртта на Исус Христос за Хазрат Иса. И тогава аз съм казал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, баща ми само това е казал, че
Исус Христос Иса алейхиссалам е починале. मसीह की बहस अच्छी तरह याद И това, който от обещания Месия и Махди трябваше да идва, той е дошъл. И Муслим Мауд, втория халиф, е казале, че аз помня от стиховете на Корана, където личи Я Иса и Нимут. Аз се помня тези стихове и тогава аз цялата тема много ясен начин съм обяснил на него и той очудвале, че наистина от това личи тази дискусия, че Исус Христос Иса алейхиссалам е починале, но тези ходжи защо дигат шум и защо говорят против него. И аз съм казал, че попитайте от ходжите това. Но бабата е дигнала шум и казала е, че търсете прошка от Аллах. Преди този дете е бил празен от акъл и сега вие съгласите с него и той вече е станал неверник, наузбилла. तौबा करो इस बच्चे का दिमाग पहले ही इन बातों की И за проповед той също е показал начин на последовател на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. Мия Шер Мохаммад Сахеб е бил един прост човек, неграмотен човек. Той е бил от старите последователи на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, но е много религиозен човек е бил, караше файтон или каруца и хора са водили хората с файтон или каруца и когато седнали са клиенти в каруца или файтони, той почнали да говори и да проповядвали, извадили от джоба вестник и казали някой може от вас грамотен ли е, може ли да чете и казали, че може ли да четеш този човек, който седели на файтон, той е те, когато са пътували времето на запът, те радвали са и са чели вестник. И когато той е челе вестник и тогава той е успорвал и казали какво означава това, Шер Мохаммад Сахеб. И такъв начин той така е успорвал, че неговия, който не е бил ахмедиец, той трябваше да помисли и така трябва да даде отговор. И така той много ясно разбираше целта, че той така е говорил Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че така той проповядва. Тогава чрез него почти над 12 хора са приели ахмедият и тогава той живеел няколко години още. Кой знае, че колко хора са приели чрез него, значи не е задължително, че ние трябва да, когато да се почваме някаква работа, трябва да имаме образовани хора или учени хора. Ако някой ахмедиец неграмотен е, тогава неграмотен да идва при нас. Ние ще учиме на него как да проповядва като наизуст. Тези далечни джамати, които са далечни, за тях е този съвет, че за да почне да проповядва. Ако само това да чакаме, че някой учен човек, някой образован човек да търсиме, то въпреки че нашите училища в джамия идват много голям брой от мурабияните, от учениците, които, но пак нашия нужда се увеличава и нашите проповедници, нашите мураби трябва да разберат тънкостите на религия и то дълго време се изучават и да, това е самата истина, че дълго време трябва да се учат и да разберат тънкостите. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че религията е улеснение. Това е за проповед не трябва да има нужда, че трябва учени хора, образовани хора, като нужда на времето трябва да изкарвате различни начини. Пак също има в нашия джамат много хора има така, че които различен начин проповядват, сами мислят, че как да проповядват и са много активни и ахмедици. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам обещания Месия, той е бил на Мухаммад Хусейн Баталви приятел
И по времето на Хазрат Масия Мауд алейхи салам една много интересна случка има, че неговия един приятел биле, Масия Мауд алейхи салам един приятел, неговия и той биле приятел на Баталви Сахеб и той правиле 7 хаджлака и усмихнат човек биле Хазрат Масия Мауд алейхи салам и Молви Мухаммад Хусейн Баталви. Те са били неговите приятели и когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам казале, че аз съм обещания Месия и Молви Мухаммад Хусейн Баталви казале, че той наверник и тогава той страдале много и чувствале болка в сърцето, защото той вярвале на добрината и праведността на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам, когато хора са говорили срещу Хазрат Масия Мауд алейхи салам, той караше с тях и казваше, че първо отивай да се познаете с него, да разберете, че той какъв е. Той толкова праведен човек е. И аз съм живел с него. И аз съм близък на него. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам, ако нещо да говорите от Корана нещо, тогава той веднага приема това нещо. Той никога не измами. Ако на него да говорите от Корана, че той грешно говори, тогава веднага той ще приеме. Много хора той карале с това с хората и казале, че когато аз ще отивам в Кадиян и ще казвам как той няма да отказва от това, че той аз ще отваря Корана пред обещания Месия. И когато нещо стихове от Корана ще показвам, че Хазрат Иса алейхи салам е жив, отишъл на небето, той веднага ще приеме. Аз много добре знам, че той е от Корана, когато чува, тогава въобще няма нищо дума не говори. И един ден той отишъл от Лудхяна на Кадиян, в Кадияни и казале, че нема, а вие сте отказали от ислама и отричате от Корана. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам казале, как е възможно? Аз вярвам на Корана. Исламска религия е моята религия. И той казале, алхамдулилlah. И аз точно това говоря, че той не може да отказва от Корана. И той казале, че добре, ако от Корана хиляди стихове да изваждам, стотици стихове да изваждам, че Хазрат Иса алейхи салам е отишъл на небето, ти ще повярваш ли? Хазрат Масия Мауд алейхи салам казале, че стотици стихове, ако само един стих, не стотици, само един стих ще показва, че Хазрат Иса алейхи салам е на небето, тогава ще вярвам. И той казале, че да, на хората това съм оспорвал, че Хазрат Мирза Сахеб обещания Месия само така говорите, той веднага ще приема. И той казва, не стотици, само 100 стиха да изкарвам за Исус Христос, Хазрат Иса алейхи салам, че е жив е. Тогава ще приемеш ли? И Хазрат Масия Мауд алейхи салам казали, аз ти казвам само едно, аз ще вярвам. Както 100 стиха трябва да вярваме и да изпълняваме, така също един стих и той казва, че не е 100 стихи, само едно. Той казале, че ако само 50 да ти показвам, тогава обещаваш ли, че тогава няма да наричаш, че си обещания Месия? И той казале, аз съм ти казал, че само един да ми доказваш от Корана, аз ще вярвам. Хазрат Масия Мауд алейхи салам, когато потвърждава, той съмнява и казва, че може да няма толкова стихове. Накрая той казале, добре, аз ако 10 стиха да ти показвам, ще вярваш ли? Хазрат Масия Мауд алейхи салам усмихна и казале, че аз държа на първите ми думи, че само един да ми показваш. Добре, той казва, добре, аз сега отивам, след 4-5 дни ще връщам и ще ти показвам стихове. Тези дни Мухаммад Хусейн Баталви е биле в Лахор и Хазрат Халифатул Масих Аввал след обещания Месия е биле Лахор. И тогава те са подготвили за среща, за дискусията с Хазрат Масия Мауд алейхи салам, с първия халиф и Молви Мухаммад Хусейн Баталви и първия халиф за това. Писали са писма и водили са дискусия между си. И темата е било смъртта на обещание, смъртта на Исус Христос. Молви Мухаммад Хусейн Баталви е казале, че защото хадис има от хадис, когато лечи нещо, тогава Коран
тогава те ще бъдат думи на Корана. Затова чрез хадисите трябва да водиме дискусия за смъртта на Исус Христос чрез хадисите, живота. И Хазрат Масих, първия халиф е казал, че Коран е по-важен от хадис. Затова чрез Корана трябва да водиме дискусия. И този дискусия е била няколко дни продължавала. И Хазрат Масих, Хазрат Халифа Аввал желае, че Молви Мухаммад Хусейн Баталви някакъв начин да се води дискусия. И Молви Мухаммад Хусейн Баталви много е радвал, че каквото условие искам, те слушат и изпълняват. И тогава той казал, сега аз съм дошъл, съм срещнал на този човек, е казал, че той иска да приеме истината. Аз съм приятел на твоя също и на обещания Месия, и аз много чувствам болка, и аз това знаех, че Хазрат Мирза Сахеб е един обещания Месия, един добър човек. Затова съм взел обещанието, че от Корана 10 стиха да изкарвате, че Хазрат Иса алейхиссалам е жив на небето, тогава той ще повярва. Ти 10 стиха ми дай, аз ще отивам при Хазрат Мирза Сахеб. Молви Мухаммад Хусейн Баталви е бил много избухлив човек, нервен човек, и той казал, цялата ми работа си поразвалил. 2 месеца аз съм успорвал и съм карал, че те да идват към хадис, не към Корана, и ти пак почна да говори за Корана. И той казва, тогава 10 стиха и не може ли да дадеш? И той каза, ти си прост човек, ти не знае, че Коран какво означава. И той каза, къде е Коран, там съм аз. И той е върнал в Кадиян, и той правил бейт на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам. И той казал, че вижте колко вярвали Хазрат Масих Мауд алейхиссалам върху Корана и колко е уповавали на Коран, и казали, че аз не може да бъда срещу Корана. Това не означава, че Коран има някаква силна връзка с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам или силна връзка с джамате Ахмадия. Коран е показал на пъствие и пътя на истина. И кое е истина към истина, Коран ще защитава на него. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам вярвали, че той е истина, и затова Коран е биле с него. Това е причината, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, това е условието, че ако аз нещо да говоря срещу Корана, ще хвърлям в кошчето. Това не означава, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам нещо съмняваше за своето дава, своето претендиране. Основанието това е било, че той вярвал, че Коран винаги ще бъде с мене и Коран ще ми подкрепа. Това е, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам чрез Коран е успял, и всеки Ахмади трябва да вярва с цялото сърце, че Коран Карим е подкрепале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и Коран е с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и с джамате Ахмадия. И това е учението на Корана и подкрепа на Корана, че Коран, че се увеличава всеки ден джамате Ахмадия, брой на джамате Ахмадия или членовете на джамате Ахмадия. Всеки ден хора влизат в джамате Ахмадия. И още по-ясно обяснение той ни е дале, че когато има противниците, когато растат, тогава джамат има успеха. И когато има повече противници, тогава подкрепа на Аллах и помощта на Аллах Тала също се увеличава. Затова при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато някои приятели говорили, че при нас има много голями врагове, противници, тогава той каза, че това е знак на твоя успех. Където има противници, там джамат расте, защото чрез противниците някои непознати хора разбират за джамате Ахмадия, за ислама. И бавно техното сърце има желание, че те да четат книгите на джамат. И когато те четат, тогава истинността влиза в сърцата им. И един човек е отишел при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и правиле бейт. Когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам взеле бейт, тогава попитале, че кой ти е проповядвале за... Той е без да мисли е казале,
че Молви Санаулlah Сахеб ми е проповядвале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е попитале как. И той е казале, че аз на Молви Сахеб вестник и книги съм чел и винаги съм гледал, че той винаги е бил против джамат. Един ден аз съм мислил, че аз също да чета книгите на джамата. И когато съм чел книгите на джамата Ахмедия, тогава Аллах е отворил сърцето ми и аз съм бил готов. Значи този, който враг е бил, чрез враг той е станал Ахмедиец, защото той говорил против Ахмедиец и един ден той е желаел, че да чете книгите на джамата. И днес също враговете помагат на хората, че те да приемат джамат. И често от писмата на мробияните и от проповедниците, че така те са еди кой човек така е влезнали в джамата, че челе противна литература, против джамат литература. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че когато човек става Ахмедиец и как един неграмотен човек, когато става Ахмедиец, Аллах как му дава, увеличава разума. И той казале, че един човек Мия Нур Мухаммад Сахеб е биле. Той е проповядвале на такива хора, които са били неграмотни. Значи неграмотни, които са били чистаци, които са чистили бедни хора. И много стотици хора са слушали на него. И така те са повярвали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И така и някои последователи са идвали там, защото те са разбрали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на техния духовен водач на духовните водачи. И аз съм той е той казале, че аз съм на един път някои хора, тези, които са били чистаци и са станали мусулмани и са идвали и те са пушили наргеле, използвали са наргеле. Тогава нямаше цигари и той, който наричаше на себе си на тези чистаци духовен водач, и когато той гледале на наргеле, и той отишеле заради наргелето при този. И тогава чичото на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е водиле дискусия с него и показале, че ти защо си идвал при Мирза Сахеб. Мирза, ти си по моя последовател. Мирза Сахеб, какво ти е дале? Вие сте били неграмотни, както чистаци винаги са неграмотни. И по този време, преди 70 години някъде, и той е казале, че сега чистаците пак има някакво образование, но това е по времето на обещания Месия. Тогава те са били напълно неграмотни. Но когато нашият чичу попитале, че Мирза Сахеб обещания Месия какво ти е дале? И тогава той казале, ние нищо не знаеме друго нещо, но толкова ние може да разбереме, че хората преди на нас казваха чистаци, наричаха сега заради Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на нас ни наричат Мирзаи, защото Хазрат Масих Мауд, значи ние сме били чистаци, мръсна работа вършихме, сега заради Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ние сме Мирза, но вие бяхте преди Мирза и заради против на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам сега сте вие чудени чистаци. И те са като смешки, но има вътре в тях мъдростта. Тези прости хора, чрез своя език, толкова ясно са казали, че Аллах Таала те противници на пророците, Аллах Таала унищожава. И които вярват на тях, Аллах Таала дава успеха. Истината това е, че когато човек става ахмедиец, той вече почва да разбира тънкостите на религия. И те водят дискусия или спорват таблик, правят на алим хора, на учените хора. И
всеки Ахмедиец чрез своя разум най-малко като своя среда, християнин, сик или те са по-интелигентни от своята среда, от другите религиозни хора или от другите хора. Ахмедиците, характер на ахмедиците и техния различен характер и заради Ахмедият посрещат с враговете или противниците. И заради Ахмедият, когато те получават обичта, една случка ще ви разказвам. Хазрат Муслема от втория халиф след обещания Месия е казал, той е казал, че аз когато си малък, аз помня, че от Гуджрат хора са идвали в Кадиян, тогава Сиалкот и Кадиян са мислили център на проповед, защото Кадиян е бил назад, Сиалкот е било първото място и Гуджрат на другото място. Пророк винаги е отказан от своето място. Аз много добре помня лицата на от Гуджрат хора и аз помня, че много хора са такива, са били така, че върху те да избъдне или чрез тях да избъдне илхам на Хазрат Масия Мауд алейхи салам и атика мин кулли фаджин амик. Те не са били бедни, а идвали са пеша, само че да избъдне илхам на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, видение на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Те така са обичали. И на Гуджрат хора тази случка има. Хафаз Рошен Али Сахеб, покойник е винаги говориле. И аз също съм говорил, че един джамаат идваше на събранието на Джалса Салана от друга страна пеша. И Хафаз Сахеб казале, че една група е идвала от една страна, друга посока. Когато те са посрещнали и са плакали, аз съм попитал защо плачете. И казали са, че един част от нас това е, който по-рано са вярвали, правили бед. И едните са по-рано са вярвали, попреди. И затова от другия част от нас толкова хора са били страдани и толкова са били измъчени, че втория част от тях накарали са, че те да остават и да тръгнат от своя родения град. След това ние, които сме гонили ахмедици, че ние сме били против тях, после Аллах ни е правиле така, че ние сме станали ахмедици. И преди нас, които са били ахмедици, ние сме измъчвали на тях или гонили сме на тях. И сега чрез мъдростта на Аллах Таала, нашите тези братия, които ние сме изгонили от родения си град, сега ние срещнахме и тези хора на нас ни са водили по правия път и показали са по правия път, таблик са правили. И ние толкова сме били зли, че ние изгонихме на тях от техните къщи. И днес Аллах ни е събрале. И затова ние днес плачеме, когато срещаме. Дявол, когато иска да създаде раздор и иска да раздели, Аллах Таала слага обичта между тях. И днес имаме такива случки. Ходжите, които са дали грешна представа, обикновения народ в публика, че Хазрат Иса създале от своето ръце птиците и после слагале душа в тях и те са станали обикновени птици, както птици Аллах Таала е създале. Това тогава има, когато човек не разбира Корана. Това означава тълкуванието, че духовното състояние, то е така е възпитавали на хората, които не са били религиозни, че те стават религиозни, че те летели са към Аллах Таала. И такъв един ходжа, Молви Сахеб, по времето на Хазрат Масия Мауд алейхи салату ва салам, говорили с Хазрат Масия Мауд алейхи салам, един ходжа е попитале,
मसीह अलैहिस्सलाम ने Hazrat Masih Maud al-Islam е попитали от един ходжа, че ти казваш, че Иса алейхиссалам е създале птиците и тези птици, които ние гледаме в света, някой от тях Аллах Таала е създале, някой Хазрат Иса алейхиссалам. Дали има някой различие между тях, разлика между тях, да разбереме кой Аллах Таала е създале и кой Хазрат Иса алейхиссалам е създале. Тогава в панджаби език той е казал, че това е много трудно. Те са вече мешани. И сега мешани са, не може да казваме, че кой е от Аллах Таала е създадено и кой е от Хазрат Иса алейхиссалам. И същото е продължавали своята тема, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам казват хора, че той е говорил сериозен език или твърд език за християните. Никога Хазрат Масих Мауд алейхиссалам първо не е говорили, обиждали. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, когато някога се прекалява, тогава трябва да се даде отговор до някой степен. Християни винаги обиждат на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, винаги има нападение. И мусулманите не дали са отговор. Затова те са мислили християните, че ислам, основата на ислама има само грешки и кусури. И ако никой няма кусур, това е само Исус Христос, Хазрат Иса. Тогава те са казали, че ние обвиняваме на основата на ислама. И те не обиждат. И това означава, че да, наистина в Хазрат Мухаммад саллаллаху има наузбилла слабости. И след дни, минали седмици, след години, векове, 700-800 години постоянно християни са обиждали на Хазрат Мухаммад саллаллаху и обиждали са на мусулманите и исламска религия. Мусулмани са прощавали. Накрая Аллах Таала е дале решение на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, покажи своето знание, да показват дали има някакъв кусур, дефект в Хазрат Масих Мухаммад саллаллаху. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е пописали за Исус Христос, който евреите са говорили обиди за Хазрат Иса алейхиссалам, или самите в Библия има или няколко книги. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам 2-3 е писали и цялата християнския свят е дигнали шум, че това не е добре. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че ние сме ви казали, че вие не сте добър начин, вие не сте разбрали на нас и сте обиждали на нашия пророк. И сега, когато ние вашия начин използваме и казвате, че това не е добър начин, не трябва да обиждате. И някога така има. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, където е говорили за малко сериозни думи, това е отговор. Не е да обиждали първо на тях, това е отговор. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам в Панджаби имало един много добър лечител, Хазрат Халифатул Масих Аввал, е уважавали на него също много и той един този лечител много уважавали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам. Но въпреки, че той уважавали, но не вярвали, че той е обещания Месия. Една случка има, че Хаким Сахиб лечител вярвали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, както на себе си казва, че казали, че Хазрат Иса алейхиссалам е починали, причината е, основанието е било нещо друго. И когато той е казали, че Хазрат Шуайб е казали, че вие да не ограбвате на неща, богатството на други хора. И тогава хора са очудвали и казали са, че Шуайб наузбилла е станали луд. И наузбилла сега гледаме, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам хора също са наричали луд. И когато той е говорили за смъртта на Хазрат Иса алейхиссалам, и мусулмани не може да разберат, че 13 години улемите, учените хора са говорили, че Хазрат Иса алейхиссалам е жив на небето. Хора толкова са вярвали. И Хаким Сахиб е за една случка много ясно може да разберете, че колко са повярвали.
и че не е възможно, че Хазрат Иса да почине. И той казале, че в Панджаб един много известен лечител, като Хазрат Халифа Авал лечител, той е уважавале. И на него име било е Хаким Аладин. И той биле от Бхера. И един път Молви Фазълдин Сахеб Бхерви, който е биле много добър приятел на първия халиф след обещания Месия. И много верен Ахмадиец е биле и слушале думите. И той проповядвале на Хаким Сахеб, на лечител, и казале: господине, какво може да ми проповядваш? Ти какво знаеш и какво ще ми обясняваш за Мирза Сахеб? Колкото аз уважавам, ти нямаше 10%, даже и малко, по-малко. И Молви Сахеб много е радвале и казале, че той е в сърцето е Ахмадиец. И той казале, че аз много радвам, че ти вярваш на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. И аз ще радвам, че ти нещо може да разказва за джамата, за неговия джамат. И той казва: сегашните прости младежи не разбират и веднага може да проповядваш. Сега ти искаш да ми говориш за смъртта на Хазрат Иса алейхи салам. Ти какво знаеш, че Хазрат Иса, Мирза Сахеб защо говори за тази тема, смъртта за Хазрат Иса алейхи салам? Самия е казале, че Мирза Сахеб е писал една книга Барахин Ахмадия. 13 години има ли някой мусулман, който е писал така велика книга? Той е такива доказателства е писал, че никой мусулманска книга не може да сравнява с Барахин Ахмадия. Това е една стена, който взеле всичките нападения върху себе си и дале силни доказателства. Вместо това, че той да бъде ходжите вместо да бъдат благодарни, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам е дале толкова доказателства и величие на ислама е показано в книга. И след Хазрат никой не в 13 век никой не е обяснявале величието на ислама така. И ходжите успорвали с Хазрат Масия Мауд алейхи салам и са мислили: ние сме горделиви хора, ние имаме повече знание. Хазрат Масия Мауд алейхи салам, това лечител е казале, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам е избухнале, нервирале, наузбилла, и той е казале на ходжите: вие много знаете нещо, и ако вие толкова гордеете за вашето знание, тогава вижте вяра в Хазрат Иса алейхи салам колко личи от Корана, че да доказвате, не може да доказвате, че Хазрат Иса алейхи салам е починал. Аз от Коран ще доказвам, че Хазрат Иса алейхи салам е починал. Ако имате сила, тогава оспорвайте с мен или дадете доказателство. Значи Хазрат Масия Мауд алейхи салам наузбилла на тъпотия на ходжите е обяснявале. И от той казале: сега ходжи колко искат цялата сила да използват. Може техните езици да бъдат изтъркани, може химикали да бъдат изчупени. Никой не може да оспорва с Хазрат Масия Мауд алейхи салам на Мирза Сахеб. Мирза Сахеб така е тясно е хванале, че сега няма сила. Само едно лечение има. Хаким Сахеб лечителе казале: няма проблем. Иса алейхи салам е починале, но лечение за ходжите това има. Който изпорва, че всичките ходжи трябва да отиват като вафат, като една група и да казват, че ние търсиме прошка, ние сме обиждали е така. После ще видиш, че как обещания Месия Мирза Сахеб ще показва смъртта на Исус Христос, живота на Исус Христос от Корана. Значи сам ме обяснявали тази дълга случка, че защо основанието сам ме открили, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам за това е така. Въпреки че той толкова е вярвале на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, толкова е вярвале на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, уважавале, но толкова вярвале 13 години той е слушале, че Иса алейхи салам е починале и на небето е. И това е слава на Аллах Таала, милостта на Аллах Таала,
че на кого Аллах Таала е отвориле сърцето, че той да вярва на обещания Месия, имама от Аллах. Винаги ние трябва да се знаеме, че смъртта на Хазрат Иса алейхиссалам, това не е нещо най-важно. Това е важно за това, че единството на Аллах, силата на Аллах, величието на Аллах трябва да бъде в света. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, чрез смъртта на Хазрат Иса алейхиссалам, величието на Аллах Таала ще личи. Значи Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам показале величието на Аллах Таала и дале доказателство, че Хазрат Иса алейхиссалам е починале и затова той настояваше заради това. Ден и вечер това говорише, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Хазрат Муслим Мауд е казале, че един път аз спомна, че един човек е казале, остави вече това нещо, че Хазрат Иса алейхиссалам е починал. Той е имало е джалал, значи малко ядосале и казале, че някога аз толкова имам сила в това, че аз мисля, че да не е седно, да не бъда много, да не се прекалява. Защото толкова е вредило живота на Хазрат Иса алейхиссалам, на ислама и на величието на Аллах. И аз искам, че напълно тези пречки да махам. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам толкова е желаеле, че величието на Аллах Таала да доказва в света. И който е дръпнало милостта на Аллах Таала. И Аллах Таала и всеки един от нас, който обича ислама, той може да разбере, че това е една искра, който е било в сърцето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който може да разбере величието на ислама. Той може да разбере, че това е само един пламък, който е било в сърцето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Нашия цялия труд трябва да бъде около това и да почне с това и да свърши с това. Но ако ние не разбираме това, който работа ние ще вършиме, това ще бъде като еднобожие за единството на Аллах, но ще бъде друга страна, ще бъде някакъв раздор или някаква лошо дело. Един Аллах също да бъде и сравнение с Аллах също някой да бъде. Хазрат Муслим от една обща случка ни е разказали, че по времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам един човек е училе и той е спорвале, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям знае невидимото, алимул гайб. Един човек е повикнале на него и казале, че нема ти може ли да разбереш, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям знаеле, че ти си слагал една шапка върху главата и той без да мисли казале, че да. И Хазрат Муслим Мауд казале за това, че хора само отиват до вахданият, не ахдиният. Вахданият само достига до вахданият за еднобожие. И ахданият не отиват. И да, човек може да е създател до една степен. Хранителен е до една степен. Но Аллах Таала е вахад и ахад. Вахад и ахад на кратко обяснение, чрез тълкуванието, чрез лугат ще ви разказвам. Аллах Таала също е вахад и също е ахад. Вахад означава качествата на Аллах Таала, сифат на Аллах Таала. И това до една степен човек може да приеме в себе си. Аллах е дале на своето качество, своето характер на човека. И най-добрият начин, ако някой да бъде съвършен пример в това, че той да има характер на Аллах Таала или образ на Аллах Таала, това е Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Но съвършени характер и съвършени сифат само в Аллах има. И ахад, и за ахад друго нищо не може човек да даже да мисли.
Ahad nije treba da разбираме сенността за Ahad, че Ahad означава само един. И ние трябва да разбереме учението на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и да създаваме в света един единствен, да проповядваме или да показваме само един единствен Аллах, Всевишния. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.